Защо се нуждаем от земни референтни координатни системи? Как да разберем текущата стойност на покачване на морското равнище в различните региони на земното кълбо? Как корабите в морето, самолетите в полет или самоуправляващите се автомобили знаят местоположението си достатъчно точно, за да осигурят безопасно пристигане до своите дестинации? Как можем да определим количествено деформациите и преместванията на земната повърхност, причинени от изменението на климата, природните опасности, тектониката на плочите, сизмичната активност или топенето на ледените шапки? Как инженерите и геодезистите определят правилния път за тунел по време на строителството или осигуряват точни граници на имота? Как анализаторите на дистанционни наблюдения определят позицията на изображенията и данните от спътниците за наблюдение на Земята? Как можем да определим позицията на нещо на повърхността на постоянно деформираща се Земя и да я сравним с позиции, определени десетилетия по-рано? Как можем някога истински да разберем динамиката на планетата, която наричаме Дом? Отговорите на тези и много други въпроси имат едно общо нещо – земна референтна координатна система. Схематично земната референтна координатна система е координатна мрежа с три перпендикулярни оси – X, Y и Z, движещи се съвместно с тялото на Земята. Пресечната точка на тези три оси съвпада с масовия център на Земята, като осите X и Y са разположени на екваториалната равнина, а оста Z е ориентирана към Северния полюс. Тази координатна система ни позволява да споделяме местоположението на всяка точка или обект на повърхността на Земята или в близкия космос с три стойности, наречени координати, всяка от които представлява място на една от трите оси. Важността на земната референтна координатна система е оценена от Организацията на Обединените нации в резолюция на Общото събрание като глобална геодезическа референтна координатна система за устойчиво развитие, която признава нарастващото търсене на по-точни услуги за позициониране, икономическото значение на глобалната геодезическа референтна координатна система и необходимостта от подобряване на глобалното сътрудничество в областта на геодезията. Земната референтна координатна система е един от голямото разнообразие геодезически референтни продукти, които се предоставят на обществеността безплатно от Международната асоциация по геодезия. Международната асоциация по геодезия работи с стотици организации и правителствени агенции от целия свят, за да осигури ресурси за позициониране и навигация, които са от жизнено важно значение за науката и обществото и са гръбнакът на всички други техники и за дистанционни наблюдения на Земята. Но за да се осигури оперативна съвместимост и последователност на геодезическите продукти и да се използват пълноценно различните измервания, събрани от наземни сензори или чрез орбитални спътници за наблюдение на Земята, е необходима уникална стандартна координатна система. Международната земна референтна координатна система, или ITRF, се препоръчва не само от Международната асоциация по геодезия, но и от редица международни и научни организации, като Международният съюз по геодезия и геофизика, като стандартна координатна система за науката за Земята и приложенията за определяне на местоположение. Международната земна референтна координатна система, заедно с Международната небесна референтна координатна система и системите за физически височини, формират реализацията на глобалната геодезическа референтна координатна система. Как се изгражда земна референтна координатна система? Международната земна референтна координатна система е съвместно международно постижение, изградена с инвестиции от национални картографски агенции, космически агенции, университети и изследователски групи. 4 космически геодезически техники се използват при определянето на международната земна референтна координатна система. Спътникова доплерова орбитография и радиопозициониране (DORIS), глобални навигационни спътникови системи (GNSS),
лазерна локация на спътници, SLR и свръхдългобазисна радиоинтерферометрия, VLBI, използваща радиотелескопи, приемащи сигнали от далечни извънгалактически радиоизточници, наречени квазари. Тези техники са организирани като научни служби и са част от структурата на Международната асоциация по геодезия. Реализирането на Международната земна референтна координатна система започва от геодезически обсерватории, които са разположени по целия свят и разполагат с инфраструктура от една или повече космически геодезически техники. Данните, събрани в обсерватория, се изпращат след това до центрове за данни, които от своя страна осигуряват достъп до тези данни за анализ и комбиниране. Международната земна референтна координатна система се материализира чрез изчисляване на зависими от времето координати на повече от 1800 геодезически инструменти за наблюдение на Земята. Тази задача се изпълнява с милиметрова точност в продължение на много години. Обединяването на четирите технически мрежи заедно в Международната земна референтна координатна система изисква наличието на станции, в които два или повече независими геодезически инструмента от две или повече техники работят едновременно и са геодезически свързани заедно. Такива колокирани станции са основни за реализацията на Международната земна референтна координатна система. Освен това, обединяването на различните техники позволява да се прави оценка и проверява качеството и точността на наблюденията, както и да се разработват други геодезически продукти. Как Международната земна референтна координатна система ни помага да разберем нашата динамична и деформираща се Земя? Координатите в Международната земна референтна координатна система са зависими от времето, поради постоянно настъпващите промени във формата на нашата планета. Тези промени са причинени от редица геофизични процеси, като движение на тектонските плочи и са илюстрирани чрез хоризонталните скорости на станциите за конкретна реализация на Международната земна референтна координатна система. Освен това, Международната земна референтна координатна система се използва и за моделиране, откриване и разбиране на премествания, причинени от природни опасности и бедствия. Например, това помага да се координират усилията за намаляване на риска от бедствия при опустошителни земетресения, като събитията в Чили и Япония, където косеизмичните премествания надвишиха 3 метра. Това помага на островните и крайбрежните общности да разберат по-добре и да намалят риска от бедствия. Мониторингът на изменението на климата и свързаните с него природни опасности ще стават все по-важни с времето. Геодезията има фундаментален принос за тази цел, като предоставя референтни координатни системи, позволяващи извършване на наблюдение на Земята с висока точност. На регионално ниво е необходим надежден достъп до глобалната Международна земна референтна координатна система за научни приложения и оперативната геодезия. Регионалните референтни координатни системи се реализират чрез уплътнени мрежи от референтни станции на глобалните навигационни спътникови системи и математически съгласувани с Международната земна референтна координатна система, за да се гарантира тяхната оперативна съвместимост за различни приложения при позициониране. Поддържането на такива регионални референтни координатни системи е отговорност на регионалните подкомисии на Международната асоциация по геодезия, СИРГАС за Латинска Америка, НАРЕВ за Северна Америка, ЮРЕВ за Европа, АФРЕВ за Африка и АПРЕВ за Азиатско-Тихоокеанския регион и Антарктика. Огромните социални ползи от дългосрочните, стабилни и точни референтни координатни системи ще продължат да осигуряват разработване на иновативни приложения, базирани на местоположение,
като всичко това се основава на данни от 4 различни, но взаимосвързани геодезически техники. Следващият път, когато използвате смартфона си за навигация, не забравяйте, че вашата позиция е една точка в всеобхватна международна земна референтна координатна система с геодезията като ваш пътеводител.